Нашата родина, надарена с величествени планински красоти, дава всестранни възможности за туризма. Войната свърши. 9 септември донесе мир и свобода. Туристите и любителите на природата отново подемат трудните, но приятни излети. Хиляди потоци сребърна и чиста вода скачат през скали и храсти и носят благодатното оросяване на родните полета. Богата е нашата рила. Блестят и трептят езерата. О, рила, прекрасна си ти! Нашите планини са горди и с приноса за свободата ни. Тяхните пазди живяха и се бориха нашите революционери от миналото и нашите славни партизани от новата ни история. Туризма към изграждане на здраво поколение и любов към свободата и независимостта. Народната младеж свободно може да се радва и живее при грижите и условията, които нова България на Отечествения фронт създава. Навсякъде се откриват почивни домове за отдих и култура. Бъдещите граждани на свободна и независима България се възпитават в нов дух и любов към свободата, към човека и към труда. Работници от захарната фабрика в Русе организират една трудова бригада, която посещава село Ситово-Силистренско. Бързо и неуморно коларите поправят колите на селените. Така селени и работници затвърдяват завинаги своето ненарушимо единство. В една работилница за гранчарски изделия. Гранчарството у нас е едно изкуство със самобитен национален стил. Тук се работи с прости уреди и голямо лично изкуство на нашите майстори. Изработва с поразителна ловкост и острумие ценни качества на българският народен гений.
На 16 септември 1945 година в присъствието на народни регенти, министри и официални лица бе открита новата линия Крупник-Кулата. Тук е и генерал-полковник Бирюзов. Влакът гордо се носи из живописното кресненско дефиле, прорязано от легендарната Струма. Един нов път се открива към слънчевите простори на нашия юг, към култура, братство и сближение със свободните народи. Един свободен народ се надига да строи с честен труд своето щастие и своята икономическа мощ. По всички гари хиляден народ изразява своята любов и своята привързаност към народната власт на Отечествения фронт. Министърът на железниците Стефан Тончев. Отечественият фронт даде небивал подем във всичките направления на железопътните строежи. Нашите славни трудоваци завършиха само за няколко месеца тази линия. На 19 октомври 1945 година в София на площад Александър I се състоя грандиозен предизборен митинг, където над 100 000 трудящи от София и околността запълваха всички странични улици и изразиха желанието си за победа над надигащата се реакция. Председателят на предизборният комитет доктор Пашов открива митинга. Министър-председателят Симон Георгиев каза: ние преживяваме трудности, създадени от клеветите на опозицията, но българският народ, който е преживял много трудности за извоюване своите свободи, ще нанесе на 18 ноември решителен удар и ще запази завинаги извоюваните си политически права. 9 септември донесе свободата, 18 ноември ще затвърди свободата. Трайчо Костов разобличи лицемерието на опозицията, която не е друго, освен агне във вълча кожа. Министър Обов каза: вън от Отечествения фронт няма демокрация, а има само реакция. Министър Димитър Нейков описа благотворното влияние на съветския внос върху народното стопанство. Накрая министър Костурков заяви, че Отечественият фронт е единственият спасителен път за свободата на българския народ.